Здравейте хора, добре дошли в каналът ни. В момента се намираме в Аспровалата или по-точно ще бъдем в момента на един ресторант. Това, което искам да ви кажа е, че сме ден едно и се чувствам много добре. Много е хубаво на къмпинга. До малко бяхме в моето и сега се облякохме и отиваме тук на една таверна, един ресторант гръцки. След това може би ще има кади от едни като колишки, т.е. като колело с 4 гуми волан и ще снимам как караме и така нататък. Съжалявам, че няма много видеа. Пътуването, как беше пътуването? Пътуването беше добре. Беше добре. Ние на границата бързо. Да. Да, то е ясно. Значи Вики си го беше точно направила като легло, ама ти го казвам точно, само че ние сме тук. Да. И това е всичко, ще пуснем къде, когато сме се наяли и вече сме на колелето. Или пък когато ядем да... Да, ще видим, ще рейтнем храната от 1 до 10. Така че общо взето гледате цялото видео, абонирайте се за канала, споделите с приятели и лайкайте. Буквално тук що видях същото влакче на колелца в България, което е много яко. Реално ние сме сега тук на плажа и реално сутрин има пазар, но ние няма да можем да ходим, няма как да снимаме, не ни дават. Ай, кой му се става в 6 часа за пазар някакъв за... Между другото, нещо, значи хора, много е топло. Не се издържа на жегата, обаче като влезнете в водата, в морето, става топло, става хладно. Приятно е. Да, останалите тук гледат някакви растения. Кой ще носи от Аспровалата до България? До България ще носи някакво растение. Значи, Вики, разкажи им за нара, който носихте чак от Гърция. Носихме нар от... Ето за това говоря. Дай ми тази. Значи, чакай, сега. Ето и пак хора, Вики не знаеш точно какво е, сега ще кажа малко по-точно. Така, разбрали вече какво е? Да, разбрах. Значи от Каликратия до София, от София до Ботевград. Общо взето Каликратия, София, Ботевград. Абе дълго път от София до Ботевград дойде малко час. Малко проблемчета. Тогава има паркинг и така нататък, говорят на гръцки. Така, сега ще едваме храната след малко. Така хора, сега почти стигнахме, т.е. малко побоколихме ресторанта. Какво да кажа? Хубаво е, между другото. Сега ще си поръчваме малко ни неща. Съжалявам, че не ме чувате много, просто се писали гръцка песен и сега ни дава хлебчета. Thank you very much. Сега ще правим тест на хлебчето. Ето го. Вики, щупвай го. Окей, чупвай. Така, чакай. Мале. Я се снима и ти аз как я гледам. Ето го. Между другото, чиниите са мега топли. Да, това ще се извадим от... Айде. Чашите са малко. Ясно. Без това хлебста на ществен хлеб. Васко само слага черен пипер. Реално хора бих казал, че давам 7, защото хляба не е тъпо, а тъпо е много вкусен, добър тест и някакъв такъв странен, много е това. Вижте хора, колко прах. Вижте колко прах. Да, погледнете ми телефона. Сега хора пробваме. Това не го тествайте. Аз го тествам само за един YouTube. Кажи, че не е страх, то ще прави Васко. Между другото, ето може да видите. Да, отвътре е мек и пазен. Ето може да видите.
Един дали ще оцеля. Да знаеш, нямаме вода. Жълто окей, само не прекалявай. Да. Дайте пак да пробвам. Този път ай с соус. Чакай. Не е нормално. И пипер. Чакай. Петри ще слагаме си малко сол. Малко пипер. Оп. Аз си взимам нормално. Малко съм го пресолил. Абе, това гледате да се каже, че е хубаво, само че е това. Абе, като за фри, като за безплатно е окей. За кой е без това са от 10 евро? Не. Това не си хапне. В момента е много опът. В момента е много интересно. Снимаме Васко как яде. Добре, сега ще ви кажа точен час. Сега е... Айде бе. Сега е 8 часа и 17 минути. Ей, тук някъде ще го изпиша, може би. Да. Както може да видите, ние бяхме излязли май нещо, какво беше, не знам. Но пък може да се бяхме забавили. Кой има? Какво бе? На голите плюто ли? Толкова е твърд хляба, че буквално ми се разплати зъба и сега ще си го махна май. Какво снимаме как ще се махне зъба? Нема да ще надолу сна. Не хляб и кръв е в едно. Аз и готвим. Че се няма? Май. Чакай, това. Това е малко. Значи хляба трябва да си го паза, ще кажа маленко. Ще вижте. Това е малко гадна. Ти е страх от кръв, извинете. Да, ако искате, пропуснете тези... Извинете тази част. Да. Аз имам... Моя Вики отива яката. Дете вика. Чакаме за минут. И така. Това буквално сбахме на идеалното. Слушай. Значи хора, зъбъл, който ми се плати, не знаете както е зъбъл кръвче, е така се щупи. И задната част в момента ще ми падне почти всеки момент. А предната не ми се плати. А между другото, много яко да има българско меню, вижте. Ето, може да видите, имате го на гръцко също, нали? Абе, плюс, значи един плюс и два минуса. Минус едно не е пълен хляба. Празен е, като може да видите. Това не сме си го чувъркали е така, а е празен. И не си го чувъркайте, защото... И минус две. Викам. Снимай. Мене. Минус две, много твърд. Вижте, аз го стискам и то да като се плиши. Дай да оценим и водата. О, да. Ето. Без студена. Окей, зарядто перфект. Пил съм малко, да знаеш. Гана. Това значи това стана гръцкия хляб. Обществения гръцки хляб. Обществената чаша. Представете си колко е твърд хляба, след като ми се щупи зъба на две. Водата е перфектна. Студена е. И буквално там се въртели вентилаторни охлажи, което е перфектно. Хора, аз си мисля, че ще ни дадат най-нормален селски хляб. Хора. Страх ме сега, ако задната част от зъба се махнеш и към предната само. Наистина, този хляб е много твърд и след колко твърд, чак ми се щупи зъба на две от него. Ама виж, аз чух как... Вижте, тя го хвана, ето така ще го скъси и така го яде, ето вижте. Който е... Не, окей. И аз пълх много трудно се дълча. Ако успея да си извада зъба, ще ви покажа как е изглежда вътре зъб. Сигурен, защото май YouTube няма го приемат. Не знам.
Но наши има поне интересно. Не знам. Аз си поръчвам пържени картофки с тиквички, ние с теб ще си ги разделим. Аз си рибена чорба с студен чай и да. Взимат ми за съжаление менюто. Виж леко на хляб от мода. Като цяло имат разнообразие. Ами, би казал, че имат повече разнообразие от лузо напитки, отколкото от храна. Сега са малко, много пишки в месо. Иначе тук морските дарове са много. Много си казвам често. Ама, съм... Не знаете, че цената е горе-долу по 2 пъти. И сега кой би дал 20 лева за салата Цезар? Това тук до мен, буквално Вики е до мене. И тук нещо прави и така лежи, така вижте. Аз не мога да си затворя устата. Не мога да си затворя устата. Спях. Значи трябва да си придържам зъба, защото той пада е така. Ще писам направо кадър, когато опучим едното какво беше своето. Рибена чорба на Вики, тиквички и Буквално тук, що си взех от хляба и това е като пюре, това е като някакъв салат. то хляб не си заслужава. Добре, изчакайте, когато почне какво беше. То след 3 секунди ще го буде. Да, Ние се може би... чакай. Бърз апдейт, бърз. Каза се, че няма да ядем тиквички и картофки, а какво беше? Аз ще ям октопод, така че ще стане по-голяма и. Ти какво ще ядеш? Ще яме ние. На вас ние нали ще възделим картофи и тиквички. Не. Защо? Ти каза какво искаш. Така, съдеме спорим. Чао. Хора дойде октопода, не бих казал октопод, и пало октопод. Така. И така сега ще изчакаме и другата канал дойде и ще оценяваме накрая. Тук ще дойде супата на Вики, ето я. Молете се за мене, запомни да не умре. Ето какво трябва да плюхне в супата. Значи малко тъпичко ще ти е далко малко мръсна. Което? Реално ей това тука беше ето така. Ама те го липаха така, то не може. Еми сега малко да го позабършат. Минус. Малък минус. Половинка. И така ще ядем и накрая ще кажем от 0 до 10 колко даваме на храната плюс цените. Така хора, оценявам храната, 9 от 10 давам за моята храна. И ги дойде, не знам, просто малко са не измъни. Аз не искаме нещо, те не могат да разберат, че ако сега го направим, после ще мога да се свърши както те го искат, ама не. Те сега ще видим какво ще правим. Така хора, много съжалявам, че не се виждам толкова много, просто така спират камера, където съм е тъмно. Проблема е, че съм под едно дърво. Да, мога да излезем, но има много хора, ще ми се подиграя. Или пак после ще ги снима и няма да стане сега. Проблема е, че май няма да ходим на колишките. Защото родителите са много бавни в яденето, спират да говорят и няма да се наредем, няма какво правим реално. Сега сме тук, където... И ни дадохме колички самостоятелно безплатно. Значи аз карах бързо, Васко затъна и Малък се заби в кол. Много хубаво. Мисля, че това ще е крата на видеото, защото просто цялата... Аз съм най-измоен. И аз, защото аз карах. Значи, четворката, където карахме, волана беше крив, той не беше на хубаво настроен и много трудно се въртеше. А те нашата отпеде Стефчо и още една наша приятелка. Си починат па после искат сладоледи, ние развики да не си починем. Пускахме ви музика! Това е елементарно! И това е всичко от Денено. Чао!